Датата е 6 септември 1885 година. България празнува своето съединение. След жестоките клаузи на Берлинския конгрес, който разпокъсва страната ни, България отново е единна, мощна и стабилна под скиптера на княз Александър. Това е велик момент в историята на България, който коренно променя ситуацията на Балканите. Реакцията на Османската империя и на останалите съседки не закъснява. Българска войска е дислоцирана край границата с Турция, тъй като най-вероятното нападение е оттам. Неочаквано обаче, ударът идва от Сърбия. На 2 ноември крал Милан обявява война на България. Започва ожесточена, братоубийствена война, в която войниците от армиите на България и Сърбия, до вчера воювали рамо до рамо срещу Османската империя, сега се изправят едни срещу други. Същия ден княз Александър издава манифест до целия български народ с призив всеки българин, способен да носи оръжие, да дойде под знамената, да се бие за своето отечество и свобода, за защита на земята ни от нахлуването на нападатели. Сърбия разделя силите си на няколко части. Основната Нишавска армия се позиционира за настъпление в посока Пирот Цариброд с задача да превземе столицата София и с това да предреши изхода от войната. Тимошка армия е дислоцирана към Видин с цел да го превземе и след това да напредне по поречието на река Искър. През Трън и Брезник нахлува Муравската дивизия, която има за цел през Драгоман да стигне също до София, като атакува тила на българската армия, съсредоточена при Сливница. Щабът на българската армия взема решение да се сформира отряд, който да задържи сръбските войски. Това трябва да даде време на българските сили да се придвижат от границата с Турция към Сливница, за да защитят София. Отрядът е сформиран в Радомир с доброволци от Радомир и Брезник, войници и конна милиция. Негов командир е капитан Стефан Кисов. Стефан Иванов Кисов е роден в Болград, Бесарабия на 12 декември 1849 година. Той е военен деец, полковник от запаса. Произхожда от семейство на български преселници от град Елена. Завършва военно-пехотно училище в Одеса. Участва като доброволец в сръбско-турската война, за което е награден с орден за храброст от сръбския крал Милан. По време на руско-турската освободителна война е в състава на българското опълчение и командва рота в трета опълченска дружина. Отличава се в сраженията с турските войски при Стара Загора и Шипка. Кисов е един от спасителите на Самарското знаме. Сформираният Радомирски отряд наброява около 2000 души. Войниците са изтеглени от фронта. Те се придвижват при много тежки атмосферни условия – студ, вятър и мокър сняг. След 24-часов преход стигат до Радомир, където към тях се присъединяват доброволци и конна милиция. Отрядът тръгва към Брезник. Разовитата ноемврийска нощ бойците лягат да възстановят силите си направо върху мократа земя, покрити скал. Изтощени, измръзнали, зле въоръжени, те се изправят срещу многочислената Муравска дивизия, която на 6 ноември вече е тръгнала към Сливница, но се връща обратно, за да се бие с Радомирския отряд при Брезник. Около Пладне на 6 ноември българските войниците атакуват, приближават подстъпите на Бърдото и атакуват височините Свети Никола, Света Троица, където са оставени постове на сръбските, на Муравската дивизия, която вече е поела пътя към Сливница. Чувайки тези гърмежите и престрелките, полковник Топалович, командващ Муравската дивизия, дава заповед за нейното връщане, за спирането на настъплението, за нейното връщане. Силите са неравни. 2000 отряд от доброволци, войници и милиция се изправя срещу 12-хилядната Муравска дивизия, въоръжена с картечници. Но заповедта на главнокомандващия българската армия е категорична. В 9:30 сутринта от щаба се получава заповед: заемете Брезник и удържайте неприятеля в отщоби ни стало.
Ако неприятелят е заминал за Сливница, нападайте го в тила, за да го задържите. Употребете всичките си сили и средства. От вашите удържания зависи съдбата на сливнишката позиция и армията. Можем да загубим един отряд, но да спасим армията и отечеството. И боят започва. Бойните действия се разгръщат на хълма Бърдото за височините Свети Никола и Света Тройца. Офицерът Нишков си спомня. Всички мислехме да изпълним буквално заповедта, дадена ни преди боя. Тоест, да се хвърлим върху неприятеля в щик, та ако ще би всички да погинем. В същия дух пише и дружинният командир капитан Стоян Филипов. На всеки от нас, офицери и войници, беше внушено, че отиваме жертва за спасяването на отечеството. Та малко се влагаше разум в действията. Да стигнем неприятеля, за това се мислеше. И задачата беше такава. Стигнете и завържете бой, колкото и да са неравни силите. Докато пушките и картечниците гърмят горе на хълма, долу в града и в близкото село Бабица, откъдето се вижда боят, майките и бащите, сестрите, жените и децата на героите се молят със свити сърца. После очевидци разказват на своите деца за геройството на брезничани. В своите спомени от детството брезничанката Иванка Тренчева, записана от Вера Георгиева, разказва: «Моята майка ми е разправяла кога са били сърбите и българите на Чуряк, кога ги подгонили нашите, а сърбите бегали през глава, всичко било помудрело от тех. Били много, а нашите малко, ама ги гонили. Униформите им били сини, затова майка ми казваше, че там, където минават, всичко е помудрело». Боят продължава няколко часа. В ранните следобедни часове сърбите обхващат фланговете и капитан Кисов дава заповед за отстъпление. Дали е легенда или истина, наследниците на героите от Брезник разказват как тогава един от участниците в битката се изправил на хълма и се сили извикал надолу към града: «Мамо, приготви качамак, оти съм много гладен. Ка свърши боят, че дойдем да ручам». Така, основната задача да се отклони и задържи неприятелят е блестящо изпълнена. Настъплението на Муравската дивизия е спряно и забавено с един решителен за изхода на войната ден. Решителен и за блестящата военна защита на каузата на съединението. В резултат на подвига на този отряд, обстановката на Сливница коренно се променя. Пътят за постигане на историческата българска победа е открит. Цената на този успех е много висока. На 6 ноември 1885 година на бойното поле край Брезник загиват 98 души. Над 300 са ранени и безследно изчезнали. Само два дни след боя край Брезник, на 8 ноември 1885 година, началник щабът на българската армия капитан Рачо Петров признава пред Кисов историческата съдбоносна роля на този храбър отряд за изхода на войната в буквалния смисъл. На 10 ноември 1885 година лично министър-председателят на България Петко Каравелов поздравява капитан Кисов и му изказва признателността на правителството за извършения подвиг от командвания от него отряд в боя край Брезник за спасяването на София и България. Сребърен медал съхраняваме в Общински исторически музей за участие във войната на брезничанина Таки Докев. На обратната страна на този медал върху лавровия венец има лента, на която са изписани имената на градовете, където са проведени най-важните боеве в тази война. Сред тях е и Брезник. След победата при Сливница, българската армия минава в контрнастъпление. Завзети са Драгоман и Цариброд. На 15 ноември е завзет Пирот, след което Австро-Унгария се намесва, за да спре настъплението на българските войски на територията на Сърбия. Така приключва само за две седмици, от 2 до 15 ноември, сръбско-българската война.
в която по един изключителен, когато един изключителен пример за единство между народа, между тила и фронта, между народа и армията. С победата в сръбско-българската война, Обединена България защитава своята цялост, а славата на българското оръжие се разнася навсякъде по света. Забележителният марш-маньовър, с който българските войски се придвижват от турската граница до Западния фронт, влиза като пример в учебниците по военно дело. Грохотът на битката утихва. Тишината е пронизителна. Земята в местността Чуряк е напоена с кръвта на загиналите. Почернените майки и жени събират костите на своите синове, мъже и братя и ги погребват в общ гроб. Върху тях поставят каменни кръстове и паметен знак, който да напомня за героизма на убитите. Стопаните, които имали ниви тук, спират да урат земята, там където оставят своите кости, героите на Брезник. През месец май 1896 жителите на Брезник създават инициативен комитет, който да събере средства и да издигне паметник на загиналите в боя на Бърдото. Негов председател е подполковник Касабов, командир на дислоцирания в Брезник първи пехотен резервен драгомански полк. За секретар е избран брезничанинът Иван Калев, служител в общината. Архива на този комитет, за жалост не целия, не пълния, се съхранява в Общински исторически музей Брезник. Историята на архива е следната. Той е съхраняван в дома на Иван Калев, касиера на инициативния комитет, на комитета. През 1970 година неговата дъщеря прави разчистване на къщата и решава да изхвърли тези стари книжа. Случайно присъства при изхвърлянето на архива нейният съсед Любомир Тодоров, родом от село Бабица, тогава служител в общината, и решава да го запази. Първоначалният замисъл е паметникът да бъде издигнат в местността Чуряк, където се е водила героичната битка. Впоследствие надделява решението паметникът да бъде в града, за да се вижда отдалеч и да може всеки жител на Брезник или гост да отдаде своята почет към героите. И костите от този масов гроб, общ гроб на загиналите, положени са в четвъртит ковчег, покрит с черен плат и с многобройно тържествено литийно шествие, са свалени долу в града и са положени в основите на паметника. По спомени на брезничани, съхранявани в музея, знаем, че свитък, хартия, писмо е сгънато и пъхнато в бутилка пълна с олио. И тази бутилка е положена в основите на паметник. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна заради тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само кътмал бяха, умираха без страх.